Изложбата гостува в старата столица за втори път. Тази година колекцията от влечуги е още по-богата. Могат да се видят над 40 животни, сред които тайпан, черна мамба, няколко вида кобри, гърмящи змия, анаконда, питони, игуани, крокодил и други. Традиционно изложбата се радва на голям интерес. Забелязваме, че колкото по-опасни са змиите, толкова повече посетители привличат, сподели пред Видеосат организатора. Много хора с удоволствие позират за снимка с змии около врата, каза Георги Еленски. Други обаче идват тук, за да преборят фобията си. Отначало изпитват страх, после се влюбват, други директно идват с нагласата да ги пипат, трети успяват да се преборят с фобията и паниката си, четвърти има и хора, които не успяват да се преборят с фобията си или им отнема повече време. Има хора, които имат и панически страх, идват да преборят фобията си. Но като цяло тези хора, които желаят да се снимат, или съвсем не се страхуват, или леко се страхуват и отначало после, като им направя снимката, не искат да им свалям змията от врата. Освен змиите, гущерите също се радват на голям интерес. Този красавец до мен се казва Робърт. Той е един от най-дружелюбните животни в изложбата. За Георги Еленски работата с змиите вече не е предизвикателство. Единствено тайпана и черната мамба все още будят респект. За мен вече не е много голямо предизвикателство да работя с отровните змии. Единствено тайпана и черната мамба считам за предизвикателство, тъй като човек като натрупа така опит, 12 години имам работа с отровни змии. Не мисля, че една габонска отровница или гърмяща змия или кобра са в състояние да ме изненадат, но една 3-метрова черна мамба винаги е в състояние да изненада и дори най-големия експерт на планетата. Дори Остин Стивънс, Стив Аруин, покойния. Никой, когато държи черна мамба за опашката, не може да се чувства 100% сигурен, че ще овладее ситуацията. Според Георги, змиите са едни от най-чистите и лесни за отглеждане домашни любимци. Мога да кажа, че това е най-чистото, най-непретенциозното животно, изисква най-малко грижи и това е на практика единственото животно, което можеш да оставиш примерно 1 или 2 месеца, да му пуснеш терморелето и да му сложиш достатъчно водичка. Значи змията издържа над 18 месеца без храна при добро нахранване, както и крокодила. Така че тия животни просто изискват най-малко грижи от всички. Но другото, което е характерно за тях е, че те не могат да те могат да свикнат да бъдат държани в ръка, но не могат да се привързват. Те просто не правят разлика между собственика си и останалите хора. Така че ако някой обича змии, трябва да се настои, че тази любов ще е еднопосочна. Няма да бъде мило животното като куче, котка, така да е галевно. Просто змията е някакво животно, което почва да възприема човека като нещо, което не е опасност, не е плячка, спира да хапи, когато не е отровна змията. Когато е одушвач и до там. Изложбата е разположена в Двореца на културата и спорта и ще приема посетители до 18 октомври.